Здравейте, скъпи приятели! Днес накратко ще ви представя електронното пиано на Korg модел B2. Наследникът на B1 пристига сега при вас с обогатена библиотека от 12 първокласни звука, усилена мощност на високоговорителите и добавена USB кореспонденция за връзка с компютър или друго устройство. Същия стилен и елегантен дизайн и чудесна клавиатура, която ще ви накара да почувствате, че свирите на класически клавирен инструмент. Пианото като цяло е насочено към младите музиканти, които започват да изучават клавирното изкуство, но то същевременно е високо оценено и от професионални пианисти, които го намират за чудесен вариант за репетиция вкъщи или работа извън дома. Пропорционално разпределената тежест от ниските към високите тонове и детайлната динамична чувствителност на клавиатурата позволява да изградите всички музикални нюанси на произведението. Звуците включват няколко класически пиана, рояли, църковен, джаз орган, струнен ансамбъл, чембало и добре познатите ни бленди на електрическите пиана от 60-те и 70-те години. Пианото е валидно в два цвята, черен и бял. Пристига комплектовано с стойка за ноти и компактен пианистичен педал.